Ще завършим така. Най-гледаният сръбски филм за последните 20 години «Южен вятър» се завръща със своето обещаващо продължение «Южен вятър 2. Ускорение». Премиерата на филма за България на 4 февруари, а само за един уикенд филмът събра забележителните 100 000 зрители в Сърбия. Действието, както знаем, се развива паралелно в няколко държави, включително и в България, където българските актьори Мариан Валев, Захари Бахаров и Асен Блатечки продължават работата си на българската групировка, която е водена от Христо Шопов. Автор на саундтрака на «Южен вятър 2», представили сме го вече при нас. Ускорение е Криско, а песента «Нове паре» е в дует с една от най-големите звезди на сръбската музикална сцена – Цоби. Следващата седмица обаче очаквайте едно специално, ексклюзивно интервю с сръбската звезда Лука Гръбич в тази събота. И като говори за «Южен вятър», не знам защо искам да цитирам част от интервюто ти с Азис, който каза, че на неговите песни или се стреля във въздуха, или се плаче. Точно така. Сега, ние нямаме с Диана амбициите да предизвикаме у вас такива горещи емоции, но се надяваме да ви е било приятно, докосващо на моменти, информативно, полезно, а въобще да сте се чувствали добре в нашата компания. Вярваме в това. Тук ви казваме